колата направо. Перфектно, перфектно. Вътре е бомбон. Драйвер. С по-бързата кола, именно орелчето, отиваме да си вземем нещо да хапнем. Именно сандвичите на спортното, брат. Хайде, приятели, пореден ден, пореден влог. Днес отивам да мия голямата мечка. Преди да тръгна, искам да ви покажа за какво става на въпрос и колко е мръсна колата. Изключително мръсна. Като почнем от джантите, цялата тук е леше в прах. Защото като седи в гаража и така се случват нещата, че е много зле. Мале, някаква птичка м***ка или каквото и да е това. Супер зле, много прашна, брутално прашна бих казал даже. Та сега ще ви покажа отблизко колко е прашна колата, примерно. Ето, бая зле. Тя че е малко надраскана, ама какво да се прави. Ще ви покажа и прозорците така тук от по-близичко. Ето, това също май. Абе, има какво да се прави май. Така че ще видим сега какво ще направим. Директно тръгвам към мястото, където ще мием колата. Ще разберете малко повече за Auto Spa в град Пловдив. Много са добри момчета, никога не съм бил разочарован от тях и затова почти винаги си ходя там. Отвътре колата е мръсна, не знам колко ще се види, ама реално какво видите де, защото това също ще трябва да го изчистят, така че навсякъде е лом, прах, мрах. Може да не се вижда много добре на камерата, защото става малък екран, буквално не знам какво виждате вие, ама... Абе, честно ви кажа, там където си имам пак да споделя, че е разочарован, не съм останал, така че let's go! Сега, оставихме BMW-то в Auto Spa Detailing Studio и с по-бързата кола, именно орелчето, отиваме да си вземем нещо да хапнем. И се сетихме за едно местенце, където направо е така да си оближим пръстчета, а именно сандвичите на спортното, брат. И сега ще отидем, вземем по един сандвич и след това ще си вършим работата, защото съм си взел и лаптопа. Ако трябва да бъда честен, тази кола също е бая за миене, иначе искам само да видите, опа, алкантара, таванчето, то. Спретната е, и тя е за миене, ама ние Opel го ползваме малко повече като работна кола в момента, така че е малко сета. И нашия добър шофьор, който ни вози в момента, докато чакаме BMW-то. BMW-то ще бъде готово след горе-долу час и половина-два. Сега ще се питате, защо толкова много? Защото като отидете на качествени услуги, миенето в случая е качествено. Отидете, вижте и се уверете сами за какво става на въпрос. Оставете си колата и после ще останете повече от очаровани, когато вие минат от
Autospa Detailing Studio. Его това тук е спортното, нали така? Да. И е тук в това джамче ще си купим да хапнем, братленце, по един мазен, хубав сандвич. Ето какво представляват сандвичите, малко ще на извинявачи, ма ние бяхме толкова гладни, почти ги изядахме и нищо не сме снимали, така че топа. Училищен сандвич. Хапнахме, сега ще пием по едно кафе, ще отговорим на някой друг имейл и ще изчакаме колата. Най-забавно ще е сега да разлеем нещо, брат. Да, между другото. Натам отиват нещата. 1 hour later. Опа, отиваме да вземем колата, искам само да видите какво топ изпълнение има и тук отпред. Не знам дали се вижда, така ще се опитам да го зумна малко. Малеш, красота! Топ! Много яка количка, браво на пича, яко се е направил. Ето още едно видео малко по-отблизо, за да видите количката. М3 ли е това? Опа! Мяу! Така, дами и господа, колата направо перфектно, вътре е бомбон, много е добре положението, харесва ми изключително много как работят момчетата и момичетата, ще видите след малко, когато взимаме едно мини интервю, вътре е перфектно, колата направо където и да пипна, мога да си оближа пръста, отвънка може където и да погледна да се огледам, за мен положението е просто муцка. Наистина няма по-добра автомивка, на която да си оставите в момента колата в град Пловдив, особено на тази цена. Цената, сега да я казвам тук във видеото, сами може да видите, влезте в сайта autospa-bg.com, мисля, че така беше. Все някъде във видеото ще ви излезе, все някъде пак ще го коментираме. Разгледайте, каквато и кола да имате, може да отидете да се доверите на Autospa и след това като си видите колата, да ми благодарите, че съм въпратил примерно там. Уха е добре, изглежда отвънка, отвътре, навсякъде мега добре, така че останва да изгледате там където си говорихме с тях и също така малко кадри преди и след. Уникално! Аз сега да дойда при нашия човек, който се погрижи всичко да бъде номер 1. И той ще разкаже малко повече тук сега и за детайлинг студиото Autospa, където се намира в Мол Пловдив на -1, макар че има и други. Така че ти ще кажеш малко повече информация. Аз съм разглеждал, ама ти си човек с информация, така че... Здравейте, представя съм Ивайло, отговорника за обекта ни, който се намира в Мол Пловдив. И имаме, както се той спомена, нали, още 2 локации. Очаквайте и нова скоро, дори. Опа! Ми не знам моето момче. Опа! Не знам моето момче. Мога да ви предложим всичко нужно за вашия автомобил, от най-обикновено измиване до пълна автокозметика. Може да заповядате на място, нали, вече да видите какво предлагаме. В уебсайта също така може да се види. Как беше уебсайта? autospa-bg.com. Мале, ще кажеш, че не го знаем, нали? Може и час онлайн също така да се запазва, което е доста предимство, понеже ни е натварено почти всеки ден. Аз като един клиент веднага мога да кажа как стават нещата. Елементарно е, просто се влиза на сайта и там имате опция да си изберете на коя локация искате да отидете, в колко часа искате да отидете и включително, нали, реално избирате каква ви е колата, дали е лека кола, дали е по-голяма кола, нали така се казваше. Не ги разбира, SUV, Меси. 3-4 опции има, след като влезете. Стига да влезе долу. Няма да ви казвам какви видове измивания има, защото аз не ги знам, но са супер много. Примерно може да кажеш най-базовите, които се използват. Да кажем 3 броя, кажи 3. Най-базовото не е, нали, най което ползваме, VIP измиването, нали, което и препоръчваме на нашите клиенти. Отделно, нали, ако се по-замърсени автомобилите, имаме освежаване, което така по-бързичко, нали, за сносна цена. Те тук май само VIP-ови идват и заради това. Повечето, да, все пак, кой ни е на гости. Еми, много ти благодаря за информацията, добре, че се включи поне. Thumbs up, посетете ги и... Бяхме полезни отново. Със сигурност сте полезни.
Къде е професионалиста? Ето го професионалиста. И аз се представи и тие. Това е професионалиста, който прави то чупения звяра и тук между другото. Здравейте, аз съм Анастасия. Съм от Украина, принципно. Бачкам вече в Автоспа 1 година. Сега за първи път ли започна да занимаваш с коли или още от преди това се занимаваш с автомобили? Не, за първи път. За първи път? За първи път. Както гледам, не е много за първи път. Ти или поне си свикнала цяла година тук, то може би и аз да дойда и аз стана професионалист. Да. Какво ще кажеш за колегите в Автоспа? Са супер добри, комфортни, като за общуване. А за шефа? Шефа където се смее там зад камерата, шефа където... Най-добрия шеф. Трябва според мен да вземем един отзив за шефа, когато той така го няма тук на място и не гледа отзад. Да, колата е много добре, аз съм супер доволен, пак ви казвам от тези услуги, така че ако искате и вие може да дойдете в Автоспа. Пак на същото място, този път може да няма толкова много слънце, но... Опа! Малко са ми надраскани джантите, няма какво да се направи сега, това няма как да го измият, няма как да го премахнат. Иначе всичко друго е тип-топ.